Здравейте, приятели! С това видео ще ви отведа на йога ретрит в село Искрец. Йога ретрита ще го водят Джиди и Матео от зала 21. В момента сме в планината. Отиваме към един водопад. И нещо, което Джиди каза преди малко и аз пропуснах да запиша, интересно. Ще правим практика голямата глътка, мисля, че се казваше, в която на момент ще спираме, за да подишаме дълбоко, да поемем от красотата на това място и след това, когато се върнем в ежедневието си и се почувстваме напрегнати, да можем да си спомним този момент, да спрем за малко, да поемем от голямата глътка и отново да влезем в това състояние на релаксация и красота, защото сме на едно прекрасно място в България. И аз съм сигурна, че това няма да е последния ретрит. Още ми е малко запушен носа и ми е трудно да говоря, но и това ще се оправи. Никога не съм ви разказвала за йогата всъщност. Аз практикувам йога от 3 години и първоначално отидох от случайно, един приятел, Ник Чакъров, ни предложи с Дейс, каза, айде да ходим на йога и ние се съгласихме. По това време мене ме болеше много кръста и в общи линии нищо не можеше да ми помогне. Но дори не погледнах на йогата като нещо, което може да ми реши проблемите с кръста и започнах, отидох. Хареса ми. Там срещнахме Хаджиме, нашия учител, който за мен е разкошен човек и винаги ходя с огромно желание на неговите практики. И ни хареса, започнахме да ходим често и в един момент болката от кръста ми изчезна. Физически се чувствах по-добре, изглеждах по-добре, кожата ми вече не беше посивяла, не бях една такава посърнала. Намирах щастие вътре в себе си. И в началото въобще не си давах сметка на какво се дължи, просто изпитвах нуждата да ходя на практиките. Започнах да практикувам и вкъщи йога, гледах клипчета от YouTube и просто правях това, което хората правяха. И започнах да се чувствам все по-добре. На втората година започнах да ходя много често на йога и то на точно практиките при Хаджи. И сега като си гледам снимки, тогава съм била в физически най-добрата си форма. Но аз трябва да кажа, че през това лято почти не работих. Аз работих много малко. Бяхме си направили бизнеса така, че той да не е зависим от нас да бъдем там. Имахме възможност да обърнем време на себе си. И ходихме, мисля, че 4 или 5 пъти на седмицата на йога. И в това лято изглеждах и се чувствах най-добре. Прекарах най-много време със себе си, в мир със себе си, разбрах изключително много неща за себе си през това йога пътуване. Егото много се намали. И в един момент, надявам се, бих могла да кажа, че изчезна. И йога е голяма част от това. Йога е практика, която отнема желанието ти да се състезаваш с хората и увеличава желанието ти да бъдеш част от цялото и да помагаш, а това те прави истински щастлив. Има много причини да обичам йога, искам да кажа. Чисто физически тя ти помага да отслабнеш, помага ти да изглеждаш по-добре, помага ти да си излекуваш всякакви болки, които имаш. Психически йога ти прочиства съзнанието и ти дава един съвсем различен начин на мислене, и то без да си го чел в някакви книги за йога. Просто не знам, някакси през практиката се случва това нещо. С по-чисто съзнание разсъждаваш по друг начин. Получаваш други мисли, сякаш се свързваш с колективно съзнание и всичко се променя.
И на мен лично йога ми даде мир с мен и продължава да ми го дава. Изпитвам от нея изключително много ползи и страшно много я препоръчвам като практика. За каквито и нужди да искате да я пробвате, аз вярвам, че тази практика ще ви помогне да достигнете до съвсем различни нива на себе си, за които дори не сте подозирали. А когато човек достигне до по-високи нива на себе си, и в живота си прави много по-големи и високи неща. Гледайте колко е хубаво. Ако някой ме пита как измервам богатството или какво е богатство за мен, аз бих казала, че е това. Възможността да дойдеш сред природата, да имаш природа близо до тебе. Очите ми не могат да се нагледат на тази невероятна гледка. Просто уникално е, уникално. И сега ще правим йога. След сутрешната йога тръгнахме към планината. По пътя прегръщахме дървета, за да си вземем от тяхната енергия. Когато се изкачихме до върха на хълма, намерихме една невероятна поляна, от която се откриваше прекрасна гледка, а аромата беше зашеметяващ. На тази поляна бяха поникнали толкова много цветя и билки, че в момента, в който поемеш дълбоко въздух, целият ти дроб се изпълва с невероятен аромат. От тук си набрах мащерка, която веднага направихме на чай, след като се прибрахме, и още си пия от нея чай. А за известно време, докато стояхме на поляната, направихме и кратка медитация, всеки за себе си, както го усеща. В планината
И си набрахме мастерка и сега направих чай от прясна мастерка. Много хубав. Много, много хубав. И сега искам да ви покажа клетката ни вечерта. За вечеря ще си правим, т.е. правят момичетата печени зеленчуци. И... така. Ами, искате ли е там от среща? Това между другото съм допуснал. Йога ретрита ни свърши, е време да си тръгнем от това райско място. Според мен трябва да ви кажа, че това беше едно от най-хубавите пътувания, които съм имала. Една невероятна почивка, в която може би защото сме на йога, правихме практиките, разхождахме се в планината, наслаждавахме се на цялата красота. Самото учение йога е такова, че те кара да се свързваш с природата и с себе си и наистина да отпиваш на големи глътки от всичко, което е покрай тебе и да ставаш част от него. Това нещо, хора, е невероятно. Да можеш да се върнеш към човешките си корени, да се почувстваш отново жив, да се свържеш с природата, да се детоксикираш от мръсен въздух и от вредна храна дори. Тук се хранихме с плодове и зеленчуци, без месо, без кафе, без алкохол, без цигари, без всякакви такива неща, които модерното ни ежедневие задължително включва. И е много хубаво. За 3 дена аз чувствам като напълно нов човек. Чувствам се много презаредена и се чувствам напълно готова да се върна към моето ежедневие с заряд, с вяра, с енергия и да си завърша нещата, които съм започнала. И това беше някакси едно напомняне към мен, може би да го правя по-често това нещо, защото не е номера да отиваме на почивка само когато сме супер изморени. Номера е да намерим време за себе си в ежедневието си, защото постоянно сме притиснати от работа, клиенти, шефове, задачи, какви ли неща, постоянно бързаме и в бързането си забравяме за истински важните неща. Постоянно гоним материални придобивки и забравяме, че егото ни гони всъщност тези материални придобивки. В гоненето им пропускаме да си дадем време на себе си, което всъщност е най-важно за това да бъдем здрави, жизнени, щастливи. Бяхме в хижа, която се казва Мала планина. Тя също е едно съкровище в планината. Просто аз бях изключително изненадана и впечатлена, че има такова местенце, скрито в едно българско селце. Хижата е много хубава, може да я сърчнете, можете да дойдете. Намира се точно до планината, тя е последната къща. Всъщност не има една, която е много нагоре. И така, приятели, ако решите да си починете качествено, аз ви препоръчвам да намерите йога ретрит и да отидете там. Аз търсих много време преди да дойда на този йога ретрит. И аз не съм тук случайно. С Диди и с Матео се познаваме от много време и на едно парти с Диди си говорихме, че тя иска да направи ретрит. Но има неща, които я спират. И в разговора просто аз си дадох някои идеи, които ми бяха в моята глава и малко по-късно двамата с Матео решиха да го направят, въпреки всички неща, които изглеждаха трудни. Ретрита се получи прекрасно. Аз изключително много ги подкрепям в това, което правят и се надявам скоро да организират пак ретрит. Та ако организират, елате, беше много хубаво на този. Ако не държите да е на този, отидете на друг. Няма значение къде, с кой, кога. Просто е важно в графика си човек да скеджулва време и за себе си. Ама наистина за себе си. Без всякакви други ангажименти, защото ние заслужаваме време за самите нас. И така, приятели, надявам се моето пътешествие на йога ретрит да ви беше интересно за гледане. Пожелавам ви хубав ден. И дори да сте в града, пак намирайте време за себе си, защото щастието е вътрешно състояние и то не зависи от хора, обстоятелства, успехи, придобивки и така нататък. Пожелавам ви усмивки. Чао, чао!